Здравейте, господин Терзиев. Здравейте, господин Савов. Благодаря ви за поканата. Аз стигнах до вас през няколко други човека, включително колеги, които от София са преместили с идеята да живеят в Бургас при по-добри условия за семейство, деца, може би и заради това, че все пак към морето е наблизо и създава съвсем различна атмосфера. Нали, Хемингуей още беше казал, всичко, което е далеч от морето е провинция. Но много бегло се прокрадна малко повече за един заседнал кораб с изкуствени торове, който нерегламентирано в причините се беше опитал да влезе на пристанището, но там след няколко дневни усилия все пак го изтеглиха без екологични последствия. Но това, което преживяхте и което малко се говори защо и как се е случило, е по-любопитно и как реагираха институциите. Именно някакви летливи газове, миризми и въобще някакво едно време му казахме бойни отровни вещества събитие, което ви е върхлетяло. Ами, господин Савов, нещата са доста по-интересни за нас, понеже те са наше ежедневие. За вас са някаква новина, нещо, което се е прокраднало, нещо, което е станало интересно сега. Поста, който написах, стигна до над 100 000 човека. Но за нас това е ежедневие. Почти всяка седмица ние се сблъскваме с този проблем, затваряме си прозорците, чудим се какво се случва. Не съм първия, много граждани на Бургас са алармирали, правили са почти също, което и аз правя сега с този пост, което направих. Именно вие всъщност какво видяхте и какво коментирахте в тази публикация, която между другото е прочетено 100 000 човека, когато става въпрос за регионален проблем, това е доста сериозен така интерес. Ами, какво видях? Сега не знам дали се вижда снимката, най-вероятно да. Първо, какво усетих? Състояние на въздуха към 16 юни 2025, 00:38. Точно така. Като повечето бургазли, ние спим на отворени прозорци по това време. Да, нормално е. При което се събудих от тежка за пореден път миризма. В такъв случай има една автоматизация, изградена в нас. Живеем в центъра на Бургас, просто се става, отива се до прозореца и с нежелание се затваря. При което се пуска климатик, и така и всичко свършва, само че миризмата беше изключително наситена и остра. Мирише на сяроводород, на всякакви летливи изпарения, просто цял букет така интересен, при което аз се занимавам с анализиране на отворени данни. Аз съм софтуерен инженер, вие ме представихте като инженер, но занимавам се с софтуер и с отворени данни. Какво ще рече отворени данни? Достъпни за всеки? Достъпни за абсолютно всеки. Имайки компютър, вие не само може да се забавлявате с него и да вършите работа, вие може да разберете откъде идва дадена миризма, примерно. Има абсолютно достъпна карта с ветровете, записва се всеки вятър във всяка минута откъде духа, при което аз погледнах картата на вятъра, видях, че вятъра нормално за Бургас идва от морето. Вечерта ние се разхождаме покрай морето точно заради този бриз. При което просто отворих картата, понеже има в снимките се вижда даже кое е приложението, което съм ползвал. Свободно е, всеки може да провери и насърчавам наистина всеки, който му замирише нещо Бургас, просто да отвори да види къде са корабите. И видях два кораба, два танкера, които са един до друг. Почти са прегърнати, което е типично за пренасене на товар от единия на другия. Значи това е Бургаския залив, където е заградено, е мястото над срещата, където двата кораба прехвърлят гориво. И Тагани и Матала се казват под малтийски флаг, има си компетентни органи, могат да видят и да проверят защо се случва това нещо. По принцип операцията не е забранена. На колко разстояние от брега се случва? Ами няколко морски мили да ви кажа, мисля, че на не знам. Има ли правило, има ли регламент на колко може и разрешено? Точно това е интересното. Оказва се, че има един международен стандарт, Марпол се казва, който много добре дефинира това нещо как трябва да се случва, трябва да има разрешение, има задължителен уведомителен режим и така нататък. Но това нещо не е транспонирано. Ние нямаме, въпреки хилядите регулации, които имаме в българското законодателство, ние нямаме конкретна регулация, която да формулира това нещо. И да... Сега, само да обясня, че снимките, които сега се появяват, са за въпросния либерийски кораб, който беше заседнал на входа на пристанището с инцидент, това е от преди може би 10 дни.
навигационна грешка довела до засядане в плитчините. Плавателният съд се отклони от средната линия на тесния канал и заседна в непосредствена близост до входния фар, на разстояние около 150 метра от съоръжението. Тук проблема, който е можел да стане огромен, е това, че насипният товар земеделска тор е имал опасност да бъде изсипана в морето. Но връщам сега лентата към вашите констатации. Кое е по-фрапиращото? Това, че няма предохранителни мерки, тази миризма и тези вредни последствия за здравето, защото разбрах, че доста канцерогенно действа този летлив газ или каквото може би първо да обясним на вашите зрители какво се прави. Това са два големи танкера, които са две газови бутилки. Представете си, едната е празна, има инертен газ, за да не се взриви, другата е пълна. При което се слага една тръба и от пълната се слага в празната нефта. Обаче инертният газ, той излита в атмосферата, ако няма отделна тръба, която да го върне, за да може като скачени съдове течността и газа да си сменят местата. Така. Фактически, въпреки уверението, че се ползват такива средства, тази газова връзка и така нататък, всичко е изградено, явно има проблем с технологията. Само нещо обаче мимоходом да не пропусвам. А защо се налага това прехвърляне на горивото от единия танкер? Има компетентни органи, интересни са случаите. По принцип... Една от версиите, които прочетох е, че това е нелегално руско гориво и за да се замаскира происхода и откъде идва, от единия кораб се прехвърля на друг, който вече не би събудил съмнение или по-скоро би вижте променил... сега, има индустрия, има туризъм, те трябва да съществуват заедно в една устойчива околна среда. Има компетентни органи, които могат да видят дали това гориво е законно или не. Мен ме интересува, че това, което ние дишаме при тези операции, е страшно канцерогенно. Защото това е серен диоксид с бензен и всякакви други летливи компоненти. А интересното за бензена, защо го споменавам, защото те са цял букет. Там Световната здравна организация не дава лимит изобщо за съдържанието на бензен, което е полезно за здравето и допустимо. В най-малко количество той е страшно канцерогенен и активен. Така, има ли официални данни, измервания и някоя от институциите да се задейства да обясни какво се случва? Вие кого алармирахте и получихте ли отговор? Още в 12:15 звъннах на зелената линия на районната инспекция по околна среда и води. Жената ми прие сигнала и каза, те морска администрация нямат дежурен вечерта. Така че аз ще входирам сигнала сутринта при тях. Впрочем, хора преди мен са алармирали по същия начин, през нощта или през деня. Изпраща се група на следващия ден да замери качеството на въздуха. Значи тази операция трае 3, 4, 5, 6 часа. Цяла вечер може да мириш. Но те отиват в 8 часа и вече няма нищо. Така че липсата на отговорност и достъпните данни, където всеки един гражданин може да види какво се случва с околната среда, все пак са решението, за да можем ние да наложим някаква отговорност на тия органи да се вземат в ръце. Къде е кмета в цялата тази картина? Вижте сега, много е интересно, когато се отвори сайта на една община, става много ясно какви са приоритетите все пак на ръководството сега. Не знам. Ако скролнете на телефон, най-долното квадратче е околна среда. Започваме с култура, спорт, отдих и така нататък. Значи без устойчива околна среда ние няма как да имаме и култура, туризъм и така нататък. Особено за морски град и център там около него на изключително атрактивни и посещавани. При което получавам упреци, въпреки че аз не съм искал поста ми да стане толкова невероятно известен за един регионален проблем, просто беше личен мой пост. Получавам упреци, това е в началото на сезона. Но истината е, че турист, ако усети тази миризма, той никога няма да препоръча Бургас на свои приятели. Така че решаването на този проблем отваря Бургас към света. Колко жители сте по принцип в Бургас? Над 150 хиляди, като ние се усвояваме сигурно. Най-вероятно сега през лятото още толкова в града и още 3 пъти по толкова в околовръст. Обзор, Слънчев бряг,
И най-интересното е, че ми писаха хора от целия Бургаски залив, които са усетили това нещо Това щях да питам, дали е стигнал и надолу на юг, до Приморско, до Китен? Ами до тези... не, мисля, че само Поморие писаха, Поморие, да. Поморие. И защо според вас, включително и реакциите, които аз чух и видях в опита си да поканя и други хора да коментират, те се притесняват. Казват, ще си навлека неприятности, ако говоря за това. Аз не виждам... А не е ли точно обратното? В смисъл, дето се казва, чудесно, добре, че някой се намери да алармира. Аз мисля, че много хора алармират и застават с имената си. Благодаря ви, че вие сте се спрели на мен да ме поканите тук, но има много хора, които виждат проблема, алармират, подават сигнали. Аз ви казах информацията, напишете движение на корабите в Google, в търсачка, няма да рекламирам. Ще ви излезе картата, вие сами може да го видите това. Ако не съм аз тук, могат 30 други граждани да алармират. И това трябва да правим като граждани. Ние трябва да контролираме поне нашата среда. Вижте един пловдивчанин какво пита. Най-вероятно и аз съм част от тези не разбрали до край. Аз само не разбрах защо в кавички празният танкер трябва да се пълни с този букет от газове, а не нещо по-малко миризливо и вредно. Празният... В смисъл, това е съпътстващ процес. Така и който не е неутрализиран и елиминиран. Представете си по принцип, най-нормалната хипотеза е, че пристанището не може да влезе голям танкер. Горивата за да бъде ефективно, те трябва да се пренасят с максимално количество. Нали така? При което пристанището не може да поеме, да кажем, толкова голям танкер. Горивото се присипва на по-малък, който може да влезе на няколко пъти и така нататък. Това е нормалната процедура. Дали това е причината да става този процес точно в Бургас, това компетентните органи могат да го кажат вече. И дали мълчанието и на институциите и на медиите не е породено по-скоро не толкова от последствията и екологичните проблеми, които са възникнали, а от факта, че произхода на това гориво и на този петрол или нефт или каквато е формата там, под която е прехвърлена, не е рискова, ако се разбере откъде идва и къде отива. Вижте сега, аз в теория на конспирациите няма да влизам. Аз влизам. Не, интересното е, че данните са абсолютно налични. Може да проследите откъде са дошли танкерите, има служби, те могат да направят. Аз доколкото разбрах, от руски пристанища идват. Не знам, и аз имам някакво такова наблюдение, но истината е, че има... Което не е гаранция. Може в Русия да товарят турски газ. Може всякакви хипотези. Мен ме интересува околната среда и децата ми, понеже аз 10 години съм живял в София, когато съпругата ми забременя, отидохме в Бургас точно заради добрите условия за живот. Бургас е прекрасен град, посещавайте го, наистина няма да загубите. Но ето такива дребни на пръв поглед неща, но веднъж седмично могат да направят много лошо впечатление. Сега, тук един зрител напомня нещо, което аз така или иначе щях да спомена, защото съм съвременник на тези събития, но понеже някакси привижда и мои лични вини и пак някакви така нелицеприятни обращения и цинизми, ще го прескоча като конкретен текст, но напомня за ситуацията в Русе. Това беше когато Нешка Робева и компания възстанаха заради обгазяването на Русе, който с години от завод от Румъния се тровеше въздуха, включително там вече имаха и последствия медицински, защото този процес продължи дълги години. Не е както сега тук, вие констатирате еднократно. Не еднократно. От година продължават нещата. Над година продължава това нещо, просто вече не му обръщаме толкова внимание. Нещо интересно ще ви кажа, без да правя някаква реклама, но точно депутат от Русе, Иван Белчев, ми писа, че е пуснал сигнал на база моя пост. Депутат от Русе. Ние имаме много бургаски депутати, но за пръв път депутат от Русе. Не питай старил, питай пътил. Да, явно има чувствителност в тези хора. Те знаят за миризмата, знаят колко е неприятно. Оттам тръгнаха едни движения, една екогласност и още промените в България тръгнаха от русенци, които тогава просто не приеха дългогодишното, въпреки че тук се опита да оправдават, че тогава социализма бързо се е спрял, нищо подобно. Много години страдаха русенци, сумати поколения получиха здравословни последствия, много тежки при това. Благодаря на инженер Терзиев.